Сирене по-шопски. Необходимите продукти. 250 грама сирене. Чаша консервирани домати. 2 яйца. Люти чушки за декорация. И 50 грама масло. Червен пипер за поръсване. Привет! С особено вълнение и може би леко треперещи ръце бих преминал към приготвянето на първото ми за вечерта ястие. Или, иначе казано, това, което ще направя е сирене по-шопски. Защо по този начин започвам днешната ни среща? Защото първата рецепта в живота си, която научих като професионален готвач, а бях любител, беше именно това култово ядене на Щъркиво гнездо в ресторанта. Майстор каза, ти знаеш ли да правиш сирене по-шопски? Казах, не, разбира се, какво е това. Той каза, сега ще ти покажем аз на тебе. И естествено го научих. И го правех в стотици рецепти и пъти, защото тогава наистина имаше огромна посещаемост. По 3-4 тавики бабчета се изпичаха на скарата, а в сиренето по-шопски не смогвахме да го изпечем в големи тави, по 20 гивачета, по 20. Един много силни сервитьорки носеха по 7-8 гивачета в двете тави. Но това са спомени, сподели ги с вас, защото наистина това ядене е много вкусно, много обичано. Оригиналният вариант, който аз знам, е с парченце домат, който се реди на дъното на гювечето. Гювечето се прави с повечко масло. Така че, освен домат, трябва да сложим и бучица масло. Зимно време слагам от стерилизираните домати, само месестата част, без сока. Но лятно време, разбира се, резенчета домат е задължително да имаме. И мислех да го направя с стерилизираните домати, защото винаги съм казвал, че зимно време трябва да готвим с градинските домати от буркан. Но днес ще наруша това правило, защото не мога да не направя рецептата по начина, по който съм я запомнил още от детските си години. Бях 14 години, когато се запознах с това ядене и много го обичам. Втората важна особеност е, че сиренето, ако е много солено, трябва да се изкисне. На времето винаги имахме един съд, в който изкисвахме сиренето, защото когато е солено, при изпичането то става буквално горчиво от сол и съответно хората хапнат и го върнат. Това не е хубаво. Затова сиренето трябва да се изкисне. Аз това го правя. Ако вие не сте го направили, единствено мога да ви посъветвам по бързия начин да обесолите сиренето, а именно като го залете с вряла вода. Да, до някъде част от мазината се стопява и сиренето става малко по-гумено, но такива са процедурите. Така че като престои във вряла вода за може би 20-30 минути, много осезаемо солта се маха. А сиренето може да бъде краве, може да бъде овче, козе, в случая с краве. Това беше най-популярният вариант. Домата може да се нареже на колелца, може и на четвъртинки. В оригиналния вариант той е нарязан на четвъртинки, като четвъртинките заедно с парченцето масло се слагат на дъното. Ето така. Едри парчета, като за градинска салата. Слагам на дъното на гювечето бучица краве масло. Общо е 30 грама, половината се слага на дъното. Даже майстор Данчо ме учише, че трябва да го нанеса с ръцете. Хубаво, стените да се облеят. Това ядене е създадено в системата на Балкантурист. Във времената, когато българската държава решава, че трябва да модернизира по някакъв начин кухнята си, тъй като България иска да стане туристическа атракция, каквато е съседна Гърция и да привличаме повече туристи. По това време с свинско зеле, с турши, с кюфтета и с кебапчета трудно може да се привлекат ценители на кулинарните специалитети. Започват създаването на редица ястия, които да бъдат модернизирани и същевременно да носят български названия. Шопската салата е един от тези примери, гювечето по шопски, което сега правим, или сирене по шопски. И ето така върху парченцата домат слагаме едро счупено сирене, като целта ми е тук в центъра да направя кладенче, където да сложа яйце. За една порция 150 грама сирене, 50 домат, 12 чушка, имам предвид люта, яйце, размер L, 65 грама. Това бяха правилата, които си спомням. И като сложим яйцето в центъра,
трябва да се убедим, че ето по този начин имаме едно кладенче, за да може самия жълтък да остане в центъра. Сега, тук има два варианта. С пръст да продупча жълтъка, за да не се пръсне, или да го оставя цял. Аз обичам да го оставям цял, защото го похупвам с капак и то се забулва. Слагам ето тук в горната част, останалата част от маслото и парченцата домат, които трябва да нарежа на по-малки филийки, по-тънки по-точно, да ги наредя около сиренето и най-вече яйцето. Така че сиренето по-шопски в този вариант се слага да се пече във фурната. Сега, тук има един проблем, понеже ако говорим за ламинут, то наистина трябва да е ламинут. Раз, два, три. И докато човек изпие аперитива, яденето да е готово. Сиренето по-шопски се числеше към топлите предястия. Най-често с вино се поднася. Но около 20 минути приблизително са нужни, за да стане яйцето готово, защото другите продукти е ясно, че се консумират пресни, сурови, но яйцето не може. И мнозина започнаха да правят сиренето в микровълнова фурна. И съм сигурен, че всеки, който е купувал, който е имал микровълнова фурна, при първия си опит да сготви нещо, слага яйце, то се пръсва естествено и после новата фурна става стара и изцапана. За да не се случи това, ако искате да съкратите времето за готвене, само пробивате жълтъка и 3 минути. Нито повече, нито по-малко. Над 3 минути, при всички положения, яйцето пак ще се пръсне и пак ще стане голяма беля. Тук всичко е готово. Единственото, което остана, е да поръся с повечко червен пипер. Аз ще използвам класическия начин за приготвяне на гювечето, а именно ще го изпека във фурната, която е затоплена, и на 180 градуса чакаме 10-15 до 20 минути, за да се забули яйцето. Сиренето ще се поразтопи, доматите ще се задушат и се получава нещо фантастично. И след това има тънкост при поднасянето. Старите сервитьори от Самоков, като сложат изпеченото гювече в подложната чиния, предварително сипват малко спирт и пред клиента палят гювечето. Когато пламъците са около гювечето, поне 10 марки е бакшиша. Това бяха времената. Така че нашето гювече по-шопски е много семпл. Казахме как се прави. Имаме два варианта, бърз и не бърз. Бърз е в микроволновата фурна, само за 3 минути, задължително с продупчен жълтък. Иначе по обикновения и мой предпочитан начин във фурната и вкус е съвсем различен, на 180 градуса до 20 минути. На дъното на гювече слагаме малко масло, дребно нарязан домат, а върху него поставяме едро нарязано сирене и оформяме кладенче. В него се счупва едно яйце. До него слагаме още няколко супени лъжици от доматите и похупваме гювечето. Слагаме го в студена фурна, която загряваме на 220 градуса и печем около 20 минути, докато се забули яйцето. Поръсваме запеченото сирене с червен пипер и по желание поднасяме с люта чушка.